Танева, Гедебоб, веднага изпратете някой да провери Попов. Владимир Димитриев, по прякор вафлата. Сивака вена се надушихме, защото и двамата сме хищници. Искам цялата пожара да се изсипе там на вечер. Това не е ли фабриката на Влади? Други въпроси имаш ли? Машала, Ефенди. И двамата знаеме за какво си тук. Казвай. 400 ми оправят всички проблеми. Министър Томов. Министър Томов, добър ден. Той е глух или е невъзпитан? Какво става днеска, бе? Знаеш ли каква е разликата между мен и теб? Че ти си тук, за да подпираш Иво. Аз съм тук, за да го бутна. Освобождавате срещу подписка. Ще ме закажеш ли да вкъщи? Най-добре е да останеш при мен, докато се възстановиш напълно. Тръгвам към морето. Време вече да си напазаруваме митничара и на теб се пада честа да сключиш сделката. Плащам сметката и качваме се горе. Или да извикам полиция и ти да отидеш на майната си. Не съм ли прекалено възрастна за твоите стандарти? Баща ми беше адски умен човек и ми остави любопитно наследство. Интересна информация за всички, с които е работил. Искам корабите с какао да минават безпроблемно. По-интересното е, че чух разговор между Ива и Сашо. Обсъждаха някакви хуманитарни помощи за Сирия. Зарев, моля те провери фондация ББК. Какви акции правят последните месеци? Нашия приятел няма да стигне на адреса. Май са го хванали лудите. Давай! Не мога да разбера, бе. Как в първия момент всичко си върви перфектно и в следващия момент ние сме в новините и всички гледат как ни опъват. Знам какво сте преживели, за да стигнете до тук. أنا بعرف قديش تعبتوا عشان تصلوا لهذا المكان. И знам какъв ужас е да живеете в бежански лагер като пленници. بعرف ايش تعيشوا زي المساجين. Ние ще ви дадем шанс за нов живот и спокойно бъдеще. احنا رح نعطيكم امل جديد وحياة جديدة. Ще ви закарам. Това, което се изисква от вас, е желание и доверие. هذا اللي لازم انتوا تعطونا اياه، الثقة والأمانة. Ще ви закараме до Германия. رح نوصلكم على ألمانيا. Но и вие трябва да направите нещо за нас. لازم تعملوا إشي إلنا. Поливаме провала ли? Ай, манач, тая люка така люля. Имаш ли някаква идея как ще дофинансираме проекта? Моите канали се изчерпаха. Ако се забавим още малко, уния могат да ни кажат, аривидерчи, и цялата схема пропада. Сега пускаме нова пратка до Сирия. И най-вече няма кой да спре, гарантирам. Гарантираш. Мога ли да попитам как? Можеш. Въпросът е... Наистина ли искаш да знаеш? Всички ли пазаха диетата? Да. Браво, браво. Дано сте тренирали достатъчно. Ти шо? Ти нали взе отида, ти казах? Да, бе. От най-здравите. Екстра сейф. Защото ако се спукат, нали знаеш? Умират за 20 секунди. Верно? Това е да не драйфаш. Това е да не дрискаш по пътя. Какво? Не обичаш метли? Давай.
Да. Ти си по-едричък. Спокойно. Камионът е климатизиран. Вънка е минус 20, вътре минус 6. Аре, умната. Абе, Ронка, кой от нашите хора ще ги чака в Германия, знаеш ли? Ти ще голямо момче си още вярваш в дядо Коледа. Няма Германия. Връщат се обратно в Сирия. Шефе, няма да повярваш какво дойде току-що от Дато. Какво е станало? Засекли са разговор по прав телефон на Андонов с Италия. И какво? Може да е решил да си купува кола? Това смешно ли трябваше да бъде? Броете в скреч дали е пътувал извън граница последните месеци. Вече го направих. Преди 2 месеца е летял до Милано. За 1 ден. Тодоров, гледай се очи. Късмета начинаещия. Киров, пусни му база среща с италиански офицер за свръзка. Можем да обменим ценна информация. Аз какво да правя? Пиши на тая. Изглежда по-лесно. Но в извън работно време. Мерси. Сигурен ли си, че не искаш нещо по-специално? Не, окей. Ало, специалния. Вземи помогни. Не ми е за парите. Принципен е въпрос. Така се намалява шансовете на другите. Опа! 100 лева. Айде, търкай. И? Проблеми? Единият даде фира по пътя. Колко фира? 800 грама. Тя му казах на тоя Рони да не ги тъпче като гъски. Нищо, бе. Значи продължаваме по план. Кай, бе? Оператор е тука. Операцията се казва Златна игла. Вече съм решил и ние да си ги кръщаваме, като ченгетата. Ресърч направи ли? Цех до Ихтиман, село Живково. Преди кризата не са знаели къде да си изхарчат парите. Сега е такъв глад, че няма и бездомни кучета по улиците. Кой е собствен? Някакъв грък. Много е зле. Готов е на всичко, само да не пътува с градския транспорт. Значи го купувам. И знаеш ли какво ще направим? Вместо да седим в сянка, вдигаме шум. Прес-релиз, предавания, интервюта, откриване. Въобще целият цирк. Така се набиваме на очи излишно. Що си толкова наивен? Това не е доброто алиби. Кой ще тръгне да прави подобно нещо, а? Някой, който е чист. Аз мога да се заема с пиар. Добре, много добре. Ще те свържа с агенцията, с която бачкам. Ти ще поемеш комуникациите с тях. Чудесно. И като ще се заемаш с пиара, да ми излъскаш и моя имидж малко. А ти още ли излизаш с онази актриса? Излизам, да. И влизам, честно. Идеално. Криминален бос и актриса. Класика. 2-3 папарашки снимки и от криминалната минава в светската хроника. Ще го уредиш ли? Естествено, стига и да ми даде някакви снимки. Ще ти даде да си избереш. Здравейте.
Здравейте! Както вече знаете, вашата фабрика е част от международния консорциум Интертекстил Селваджо. Заедно ще създадем марка дрехи по италиански дизайн и ще излезем на световния пазар. И заедно ще поставим Живково на световната модна карта. Ще инвестираме много пари, за да работите в европейски условия и да се връщате всяка вечер доволни в къщи. Знам, че не сте получавали месеца наред заплатата си, но аз ви обещавам лично, че още другата седмица ще получите всичко. И още повече. Ще увеличим възнаграждението ви с 10... Не, с 15%. Виждам, че може да смятате. Ама това е защото ние сме екип. И аз искам всяка продадена риза да пълни вашия джоб. Нали така? Да. Благодаря за вниманието. А сега започваме работа. Ще гласувам за теб. Вие сте едно от емблематичните лица на модната сцена с множество международни престижни награди. Как приехте това предложение? Какво ви мотивира? Ho la possibilità di realizzare una linea di moda che dovrà impostare le nuove tendenze. Имам възможността да направя една модна линия, която да заложи нови тенденции. Ho lavorato per un lungo periodo per semplificare lo stile del marchio Selvaggio e sono sicuro che avrà un grande successo non solo in Europa, ma anche qui in Bulgaria. Работих дълго време, за да изчистя стила Селваджо. И смятам, че ще стане истински хит не само в Европа, но и тук в България. Ние се надяваме на същото. А сега, уважаеми зрители, нека да видим кадри от седмицата на модата в Милано, където беше представена тази нова колекция. Ciao. Как мина? До кога с нас този дизайнер? Още 2 седмици. А кой се грижи за него сега? Има си шофьор, има си и лимузина, не се притеснявай за него. Мислиш ли да тръгваме? Имаше нещо за глава. Ще му цепи свързки. Имам, да. Ела горе, ще ти дам. Супер. Мерси. Ало. Момент.
Да, слушай. Да. Това е чудесно, само че говориш само за вестници и списания. Аз искам камери. Да. Да, надявам се. Добре. Още ли си така? Мерси много. Ще видим на откриването. Чао. Тефтерчето на Ния Тоджарова е за какво ми е? Тук няма нищо. Как да няма, гледай. Някакви банкови сметки, проверете ги. А какъв е случай на завода в Ихтиман? Не знам, Близнак и Рони прекарват много времето. Рони май е шеф на охраната. Щом са там, гаранция, че се върши нещо. Друго имам за тебе. Разбрах, че един общински съветник върти бардак с елитни проститутки. Каква е връзката с Иво? Пращам момичета, чат-пат не са партньори или нещо. Не ни интересува. Общински съветник, сутеньор, това плаче за акция. Не се разсейвай. Имаме една мисия. Иво Андонов. Тук тази вечер пускаме нощната смяна. Рони е шеф на охраната, ти отговаряш за производството. Взел съм тия ни лели да си работите в тишина, на никой няма да казваш нищо. Да не стане пак някой ББК. Ако някой ме пита къде ходя вечерно време. Ще му кажеш, че ходиш на танго. Искам да мислиш за това място, като за собственото си тяло, разбираш ли? Искам да блести от чистота. Иначе се сещаш. Познай, беше от летището. Оказа се, че вече е имало запитване за самолета на Фарук. Така ли? От кого? Според техния регистър, информацията е била изпратена до нас преди повече от 4 месеца. В документацията по делото няма подобно нещо. И описът го няма. И те кога ще могат да ни изпратят повторно справката? Ден, максимум 2. Танева, слушам. Здрасти, Яна. Как си? Мисля, че бях пределно ясна. Подобни обаждания са неуместни и могат да доведат до сериозни последици. Просто исках да попитам, какво става с това нашето кафе? Само като те чуя как вдигаш телефона и ми е ясно, че имаш спешна нужда да поизлезеш малко, да поразпуснеш. Затварям. Искам да използвам случая да изкажа благодарност на господин Александър Сандов за новата надежда, която дава на региона с откритите работни места във фабриката. Съвсем спокойно можем да обещаем, че идва един по-добър ден за Ихтиманската котловина. Благодаря ви. И те вечер да си ти отива повече. Значение има, виж, че всички изяват. Ама многото отваря. Buongiorno.
Може едно кафе, късо, без захар. Мерси. Господин Сандов, по официални данни, компания, в която вие също имате дялово участие, е вложила цели 4 милиона в фабрика за текстил. Това не е ли твърде рискована инвестиция? Благодаря за този въпрос. Марката за дрехи, която произвеждаме тук, е предназначена за износ. И това според мен е съвсем нормална сума за човек, който е решил да излезе на европейските пазари. Това с очилата, виждаш ли го? Депутат от левите ще внася нови промени в закона за хазарта. До него е Балев. Дава държавни поръчки за земеделието. Онзи там е, дето говори с твоята, е от общината. Прави заменки на общински имоти. Че сега да ти кажа. Оня, където минава отзад на Дутия, си поръчва момичета преди мой приятел. Оня дебелия, виждаш ли го? Миналата година му подарих чисто нов джип, сега се прави, че не ме познава. Хората се променят. Ще видиш. Айде. Господин Сандов. Господин министър. И ти стигат лекарствата, сега започна и ризи. Честито номинация. Благодаря. Изтрепа рибата с тая фабрика. Не мога да се вредя за интервю в телевизията, от тебе да знаеш. Томов, ти нали се питаше за завода? Имам партньор. И без него нямаше да стане нищо. И вода да те запозная с министър Томов. Приятно ми е, Томов. За мен е удоволствие, господин министър. Как си бе, ти ще не мога да се чеем с тебе? Да бе, нещо напрегнато стана. Айде да свършим работата време на бармаките и ги водим. Не мога, брат. Имам работа. Айде до скоро. Каква работа по това време имаш? Ходя на танго. Да спим по нещо заедно? Да, аз не пия, не знам дали си забелязва. Мисля, че е временно. Не. Ако идеята ти да дразниш, Иво няма го в момента. Айде, Мечо, да ти чуя гласчето.
Няма ли да вдигнеш? Все пак ти е съпруга. Да. Продаха ме напълно. Ало? Аз. Да. Съдебният състав взе единодушно решение да приеме версията за самозащита. Но Емил не го приема. Знаеш какъв е. Имаме включване от Дия. Засекли са превод на пари от човек близък до техния познайник Гаетано Скоти. Парите са преведени до сметка в Люксембург на името на някой си Стоил Иванов, български гражданин. Значи търсим Стоил Иванов. Тук няма нищо. Как да няма, гледай. Някакви банкови сметки, проверете ги. Ти цифри познати ли си ти? Банковата сметка на италиански наркобос към български граждани. Светът се променя, престъпниците се адаптират. При тебе нещо? Моята ровина бледне, ама все пак дизайнер на дрехи се оказа, че никакъв дизайнер не е. А какъв? Пицар. Значи цялото нещо е... Пълна пунта е цялото нещо. Поне италянец те. Може от Столипиново да е. А завода? Успя ли да влезеш? Да, има нещо като секретен сектор. Пиле не мога да префръкна. Видях близнака там. С маска и ръкавици. Трябва да проникнеш в този сектор на всяка цена. Не мога ли ти кажам, че ония малумник, рония шеф на охраната. И си нон-стоп. Италианците са превери пари. Значи Иво трябва да прати стока всеки момент. Справката дойде. Нещо интересно? Не знам, ти ми кажи. Имаме още един човек в самолета. Фарук Бардем Ерол Метин. С двойно гражданство. Вече го проверих в системата. Живял е в Турция, в момента пребивава у нас. Въпрос на дни е да ни го доведат за разпит. Няма да е зле да разпитаме и пилота. Вече го търсим. Ще ми докарате диабетата. Остави там. Той и другите подаяни. Судоко. С това ли се занимава един от най-добрите криминалисти в България? Нещо ново не научи ли? Едно и също повтаряш. Приключи делото. Очаквахме да се върнеш. Няма да се върна. Взех си дълга отпуска. А ако ти кажа, че имаме развитие в разследването? Аз ки съм любопитен. Засякохме разговори на Иво с Италия. Преводи на огромни суми, пътувания до Милано. Ти кога ще си вземеш отпуска? Какво? Погледни се. Дишаш ли изобщо? Просто... Този поглед съм го виждал. Знаеш къде? В огледалото срещу мене. Това съм аз, когато гонех Джаро. А виж докъде стигнаха. Не вярваш, че ще го хвана. Махай се оттам, докато още можеш. Той е на път да превземе държавата, а ти искаш да се махна. Аз ще ти довърша судокото. Ти, ако искаш, стой тук. Не ми пречиш.
Добре, идва. Ти как ще седи? Добре. И ми казваш, че имаш неоспорими доказателства за наличието на наркотици в този цех. Сигурен съм, че фабриката е гара разпределителна. Хората на Иво са там денонощно. А Андонов, онзи ден е получил превод от италианската мафия. Плана съм го изготвил, само трябва да го подпишеш. Къде са доказателствата, черно на бяло? Имам сведения. Христов, веднъж вече си играхме на имам сведения, при това не чак толкова отдавна. Нали знаеш какво казват старите комарджии? Не си насилвай късмета, да не те насили той. Какво означава това? Че няма да одобря акция на основание шесто чувство. Не е в завод, пред който се снима половината народно събрание. Съжалявам. Това са пълни глупости. Ти мирише от 100 километра. А на мен ми мирише на несвършена работа и на наивни предположения. Разбрахме се. Прокурор Стефанов, удобно ли? Христов от ГДБО ви безпокои. Трябва ми заповед за обиск по бързата процедура. Разбира се, че минах през Бенишев. Тук що е подписа. Удобно ли е сега да мина? Благодаря. Идвам, да. Как си? Какво правиш? Нищо, тук сменям каналите. Може да гледаме някой филм, ако искаш. Да, може. На това Попов му викаше безмислен трудов героизъм. Заповядай и включи се. Всичко наред ли? Бях при Попов. После при Бенишев. Как е той? Не се знае кой му е изял десерта и се води дознание срещу неизвестен извършител. Попитах за Попов. Решава Судоко. Това не е ли някаква диагноза? Сигурно ти е много тежко. Все пак Попов е единственото близко до баща, което някога си имал. Пак ли ще ме анализираш? Извинявай, не е нарочно. Не, кажи. Какво трябва да знам за себе си? Когато истинският ти баща те е изоставил, Попов е запълнил празнината. Не ме е изоставил. Влезе в затвора заради мен. Смяташ, че си се провалил и си вкарал баща си в затвора. Ей. Затова не умееш да губиш. Някъде дълбоко, под съзнанието си, се страхуваш да не бъдеш изоставен отново.
Като не взимаш пари за сеансите, поне те почерпи нещо. Като си толкова отворена, можеш ли ми кажеш каква е твоята детска правда? Мога да. Истината е, че родителите ми непрекъснато пътуваха и постоянно ме зарязваха при баба ми. У мен се разви страха, че не съм обичана и че те никога няма да се върнат при мен. И затова не мога да се влюбвам. Защитна реакция, за да не бъда отново наранена. Истината е, че никога не съм имала сериозна връзка. Единствено случайни сексуални контакти с абсолютно непознати. Ти винаги ли така си казваш всичко? Що, оплаших ли те? Не. Просто започнах да съжалявам, че съм ти познат. It must be the devil that you see. I saw the evil. Now I believe you're bringing out the devil in me. Trace my steps through indoctrination. I'd do any little thing that you need. God forgiven for my indiscretions. I threw everything away just to feel the heat. Well, it must be the devil that you seek. Yeah. I bit the apple. Now I believe you're bringing out the devil in me. I drink my poison like good religion. Scratch your back just to feel the blood. Every little moment we got. Живан е рожден ден на Близнак.
7:10. Добро утро. Добро. Имаш ли зарядно за телефон? Не, имам горещо кафе. Съжалявам, много закъснявам. До после. Марто, оказа се прав, она е върза. Някой има зарядно за телефон? Аз нямам. Не. Полиция! Прекратете работа! Имаме заповед за обиск! Искам да притърсите всеки рафт, всяка кутия, всяко кашонче, всяка бакара. Чакай. Ти беше шефа на охраната, нали? Имаш ключове за всяка врата. Сектор с кодова система. Тук да не ви е каст. Тук се колосват ризите. Запомни какво си ми казал, да ми го повториш след малко. Въвеждай кода. Повишена пожарна опасност. Зарев! Проверете бидоните тук. Ти оставаш тук. Нищо няма намерите, проверих. Марто, Нещо открихте ли? само платове и ризи. А там? Същото. Сигурен ли си, че си го гледал добре? Мамка му! Зарядното за телефона. Да се махам. Нали ти трябваше? Явно акцията приключи. Айде. Какво стана? Аз си рискувам живота ти, не намери за нужно тъпия телефон да си дигнеш. Съжалявам, че така се получи. Иначе нямаше самоубивам с тази акция. Не мога повярвам, че фабриката е чиста. И аз. Почвам да си мисля, че някой ми шушне какво правим. Къде може да се скрие толкова наркотик? След детайлно разглеждане на случая, комисията достигна до заключение, че има нарушение на правилата от началника на отдел терор в ГДБОП Мартин Христов. Въпреки това, при наличието на заповед за обиск, подписано от прокурор Стефанов и липса на жалба от страна на потърпевшия Интертекстил Селваджио, остава на работа господин Христов с последно предупреждение. Имахме сериозни улики. Защо не проверите за изтичане на информацията? Трябваше да те пратя директно да пазиш входа на Пето репа. Вчера около 9 часа сутринта
В село Живково специализиран екип на ГДБОП, водени от главен комисар Мартин Христов, нахлуват в новооткрития завод на компанията Интертекстил Селваджо. Аз какво ще го направя това? Ще си го ламинирам и ще го сложа в рамка. Така. Полицейски произвол в завод за дрехи. Не си ли прекалено спокоен? Знаеш какво са взели за проверка? Един бидон с ацетон и течност за колосване. Да, ама за малко не се размина. Така стана най-добре сега. Няма да смеят да припарят втори път и ние до вечера пускаме нова пратка. Между другото, получихме официално извинително писмо от Министерството на вътрешните работи. Верно. Доживях да ми се извинява полицията. Ама това не е всичко. Италианският посланник е изпратил нота, възмутен, че държавата се отнася така към българо-италианските търговски отношения. Ами редно е. Знаеш, кое е най-важното? Че нашата суперпродукция е по улиците на Милано. А най-якото е, че никой няма идея как точно го правим този фокус. Браво. Магиосник. Give it up, baby. Come, hey, should I like no one can love you the way I can. Айде, пичове! They call me the all-night man. No one can love you the way I do. Къде се та Ризови, казарче? Павло Зотовиски! Крадне ли е, бе, изрод? Не, бе. Сама ми скочи в багажа. Call me the all-night man. No one can love you the way I do. Spend my time making love to you. He's the one who can hold and squeeze. He's the one. I'm the one who was made to please.